И здравейте на всички, здравейте ме за аз Мамка и днес ще започнем нова поредица на Marshall. Така, както виждате, сега сме на тренинг кампа. Бях тренинг камп, като имах такъв чест, ама сега съм в 7 арена. И днес ще се дигнем трети или втори левел. И ще влезнем в един клан. Нашия клан е Кавазаки. 20 човека сме, но тук събрахме клан честа на 7. Добре, сега ще пуснем той не се ли отваряше за 15 секунди? Да. Така. Няма да е много трудно. Само трябва да ги апгрейднем 3 карти. Имам баря да събирам. Ще апгрейднем найта. Ще апгрейднем и арчарките. Стрелите. Отново да изграем на битка. Добре. Защо пък аз искам да правим сега? Ауф. Що ме казва за да влезем в някакъв клан. Така. Така и започваме да ще бъдем това да нас събранеш. Добре, мускатарката е видно. Още 3 битки ни остават да минем тренинг кампа. Така започваме. Казвам къде е пускам. Да се погрижи да се чакай ми се това.
Не знам. Трябва да започваме да Джемата върши най-голямата работа, защото чак след ще да отворя често акумулацията. Чакай. Ще отворим тези честове. Няма да схвърлим джемовете, за да може да имаме някакво да се много епик. Тук ще има епик. Окей. Дано да е скелетна армия. Луичка или там бъл. Така, гледам. Голд. Найт. Арчерки и принц. Yes, принцът е една от много хубавите карти. Yes, така, значи какво трябваше да апгрейдим тук? Добра. О, yes, втори. Карта. Добре, окей. Започваме. Това ще направим комбинацията така. Давай бомбера! Добре. Ще пусна две върс с две. Даже епик машина, а не. О, май епичен. Трябва да апгрейдвам джаем. Искам да... Да, хората, това ще е първият епизод на началото на Clash Royale. Ако ви харесва, просто ударите по един лайк и забравяйте за канала ми. Очаквайте и втори епизод, който ще занимава веднага след този. Така, абонирайте се за канала ми. Харесайте този клип и го споделяйте с приятели. И най-важното, абонирайте се. Чао!